Футболистите на ЦСКА поднесоха най-хубавия подарък на феновете си по повод завръщането на тима на ремонтирания стадион Българска армия. Червените надвиха с 2-1 Литекс в зрелищен полуфинален матч за Купата на България. Преди почивката червените направиха най-силното си полувреме от началото на сезона, като скоростните им атаки буквално разпиляха защитата на ловешкия тим. Спас Делев пропусна първото чисто голово положение за домакините още в 7-та минута, когато не успя да засече от удобна позиция изстрел от фал на Маркиньос. Скоро след това отново Делев имаше възможност да открие резултата, след като бе изведен сам срещу Винисиус Баривиера, но вратарят на Литекс показа добра концентрация и ликвидира опасността. Футболистите на Милен Радоканов не спираха да атакуват и в 28-та минута най-после стигнаха до попадение, което падна малко куриозно. Грегори Нелсън сложи топката на крака на Делев, който обаче не я оцели добре. Хвърлилият се на земята Баривиера опита да избие с крак, но неуспешно, и Делев я довкара във вратата. Попадението даде още по-голям импулс в играта на ЦСКА в последните 15 минути на полувремето. Последователно на страхотни стрелкови позиции се озоваха Маркиньос, Делев и Тодор Янчев, но Баривиера се реваншира за грешката си при гола и се справи блестящо с всички опасности. Двата тима се оттеглиха на почивка при преднина от един гол на ЦСКА, докато Литекс нито веднъж не застраши опасно вратата на Караджов. Ситуацията се промени коренно през второто полувреме. Футболистите на Любослав Пенев промениха коренно поведението си на терена и започнаха смело да поглеждат към противниковата врата. Барт първи тества рефлексите на Караджов в 52-та минута. 6 минути след това Светлю Тодоров съжаляваше, че не прояви по-голяма точност, след като бе изпуснат от червената отбрана. Натискът на Литекс даде резултат в 68-та минута. Защитниците на ЦСКА не се наредиха добре при един корнер и Георги Миланов изравни за 1-1. Ловчанлии продължиха да атакуват в търсене на победен гол. Дока пропиля златен шанс да го направи в 73-та минута и изляза очи в очи с Караджов. Последният четвърт час премина в бавно темпо, като двата отбора внимаваха да не допуснат гол. Матчът отиваше към продължение, когато удар на Спас Делев рикошира в тялото на Пламен Николов и излъга Баривиера. До последния съдийски сигнал нямаше време за Ловчанлии и така ЦСКА стигна до победата с 2-1 в един от най-стойностните матчове за пролетния полусезон.